отношение на майчинство. Какъв е вашия ангажимент? Това е много ясен. 1 януари 2014 година вдигане на компенсацията за отглеждане на дете до 2 годишна възраст от 240 на 310 лева. Увеличаване на детските надбавки на 50 лева. Първа стъпка. Така че това е едно от нещата. Друго е участието в нашите мероприятия, когато има срещи с граждани или с съсловията, присъства също така като част от срещите. Третото, Илияна спомена, това е връщането на обратната информация. Кое вълнува хората в този район? На кое очакват отговорите, за да можем да бъдем по-адекватни и наистина да са живата връзка между БСП като партия, нашите листи, всеки един гражданин в България, за да можем да бъдем адекватни и точни в нашите реакции. Значи, те са ушите на БСП коалиция за България, се хората. Не само, те са най-масовите говорители. Те са най-масовите говорители. Защото имат възможност да се запознаят с самата проблема, да посочат на хората акцент. Всеки човек има различни тревоги и нужди. Например, едно е, когато срещнеш възрастен човек, той очаква да се чуе какво ще направим за пенсия или за възрастта на пенсиониране. Когато преди малко видяхме майки с деца, тях естествено ги вълнува демографската политика и парите, които биха получили от държавата, в случай, че без спечели. И така нататък. Господин Станишев, господин Цветанов ви нарече говорител на организираната престъпност. Това ли е организираната престъпност? Аз виждам, че има няколко души с слънчеви очила. Това е неговия признак. Може би. Но аз очаквам... Аз очаквам господин Цветанов да направи следващата крачка. Той вече обвини прокуратурата в национално предателство, затова че за първи път прокуратурата действа ясно, принципно, иска да изясни истината, без да се прави чадър, на каквото и да било. Не случайно беше казано от прокуратурата, че няма свещени крави за тях. Това издава една нервност и абсолютна неадекватност в поведението. Много хора го обичат там. Аз, ако позволите, ще поздравя господин Станишев, тъй като се оказа, че и Държавният департамент работи за него на Съединените американски щати. Те потвърдиха вашите констатации. Първо, господин Станишев, защото ми американците са на ваша страна, тъй като едва ли господин Цветанов може да каже, че ние може да обвиним американската държава. Господин Цветанов може и Държавният департамент на САЩ да обвини, че работи с организираната престъпност, след като са констатирали три основни политически дефекта в резултат от управлението на ГЕРБ. Първият е корупцията, високият тази това число. Вторият е масовото подслушване и злоупотребата с РСД-та. И третият е несвободната среда за медии. Аз ще ви добавя още нещо, колеги. Аз наистина очаквам Цветанов да излезе от политиката, така както той обеща. След като направи говорители на мафията от Станишев през прокуратурата до президента Плевнелиев, не знае какво друго може да се очаква от него, но от два дни си задавам въпроса дали пък това, че вече е получил регистрацията си за кандидат за депутат, т.е. вече той е с имунитет, не е основната причина за това да продължава да стои в листите, страхувайки се, че в момента, в който този имунитет падне, след ЕКДБОП ще трябва да се потърси вината и в началника на господин Флоров. В целият този случай с подслушванията трябва да се изясни поръчители. Защото вярва ли някой в България, че служители на МВР са правили на своя глава незаконно подслушване? Ще се използва и такава техника, без санкции. Ясно е, че писмена санкция няма. Ясно е обаче по закона за СРС-та, член 32, кой носи отговорност за работата на СДОТИ пряко. Това е министър на вътрешните работи. И показателно е, че господин Борисов, който навсякъде тръби, че има воля, няма воля да освободи неговата партия и себе си от този камък, който има заключен. Това е господин Цветанов. Няма воля и тук възниква въпроса защо. Дали господин Цветанов знае прекалено много за самия господин Борисов? Дали той е необходим инструмент за натиск, сплашване, фалшификация и манипулация на изборите? Коя е причината? Задайте този въпрос на ГЕРБ. Аз предлагам, ако има социологически агенции, които да ползват заглавия, както помните, за това кой как се развива по време на деня на изборите,
да ме извини Димитър Талев, ама на ГЕРБ да бъде гласовете ви чувал. Да, сигурно ще бъде добре така. Аз искам да кажа, че доброволец, поради това, че единствената политическа сила, която беше реална опозиция в парламента, беше БСП. И второ, виждам в тази партия, в програмата на партията, че тя е единствената политическа сила, която може да извади страната от патак, в който е завря господин Борисов. Това е. Друго няма да кажа. Ясно. Извинявам се. Кратко и красноречиво.